PlayStation 4 Pro пристига при нас, защото клиента казва, че трябва да се смени буксата на захранването. Тази букса тук си е наред, но тази на дъното най-вероятно изкъртена, така че ние сега ще го отворим, а видим какво се случва вътре. И да, ето го проблема. Ето тук седи буксата, както виждате. Тя направо издърпана. Сега ще поправим нещата, само трябва да разглобим още конзолата. Ето какво е положението с пистите. Виждате, те са напълно откъснати, така че може да не може да се възстановят, но ние сега ще имаме какво може да направим. Буксата е готова, но ние трябва и да почистим този PlayStation, защото има доста прах в него. Ето сега положението е много по-различно. Всичко е хубаво, чистичко, свежо. Сега махаме тук старата термопаста, оправяме подложките и сглобяваме да тестваме буксата, да видим дали всичко е наред. Ето термопаста в какво състояние, сега махаме, сложим нова. Самата поправена букса може да видите тук. Новата термопаста е на лице и ето вече всичко е тествано. PlayStation вече работи, буксата възстановява почистен. Така че ако искате да помогнем вашата конзола, пишете на лично съобщение или елате на място в град Перник.